24 училища от област Стара Загора и 4 колежа показват най-полезната и атрактивна част от обучението, което предлагат. Защото е много забавно. Ирена раздаваше късмети на бъдещите гимназисти, защото по думите й такъв ще им е нужен. В живота може да вярваш само на себе си и то не винаги. Не е въпрос на късмет, обаче в кое училище ще попаднеш. Това е важен избор, при който трябва да помагат и родители, и учители. Според мен, информираният избор не може да се случи без съдействието на специалисти, без детайлна информираност за възможностите за перспектива след получаване на съответното образование. Повечето деца днес вече имаха предварителна идея къде искат да продължат образованието си. Румен Руан. С немски и английски. Строителния. Що там? Ами, там изглежда... Да, там съм, мога да чертая добре и това е. Има ли нещо, което може да те накара да промениш мнението си? Ами, не знам, сега ще видя. Не, твърдо съм решил. На панаира на образованието присъстваха и представители на работодателски организации и посредници. Освен полезно, знанието трябва да бъде и желано, за да се реализира най-добре на пазара на труда, смята Жулиета Върлякова, директор на бюрото по труда в Стара Загора. Има голямо разминаване между това, което избират младежите като ученици, като студенти, и това, което е търсене на пазара. Търсят се конкретни професии. Панаира на образованието продължава и утре. Освен към гимназистите, то е насочен и към абитуриентите, които могат да се запознаят с предложенията на колежите.